кажем. Това мизерия. Смолен, я? Да, си жовта. Пак. Супер момче. Виждам какво става. Това рехърсъл. Цялата стана опрах. Що е, гледам. Страх ме да гледам. Снимай тук, бе. Стига снимай, че не го спрем. Имам още малко батерия. Какво се тия във Фейсбук? Той е към крал колата. Дръж колата ми, да я маха. И това тук какво направиш, бате, че е батерия. Нямам права си на кола. Але, това е открива. Не ще я върви. Яка песен на хапи. Трябва сме яко жили. Вече е малко... Предизвикателство в Lucy Fashion. Обичаме да ви обличаме. До края на седмицата, в делнични дни, т.е. до 4 април включително, раздаваме награди от пролетното предизвикателство на Lucy Fashion и Radio Enjoy, в което се включвате като свалите мобилното приложение на Radio Enjoy, намерите ежедневния музикален въпрос от Lucy Fashion, отговорите вярно и около 19 часа си стискате палците, чуете името си като победител. Това детето се кефи. Са 89 верни отговора на въпроса, защото имаше и грешни отговори на въпроса. Както се казва, албума на Шакира, който излезе на пазара миналата седмица, Шакира, Empire или Waka Waka. Шакира е верният отговор. Ако сте ни го дали, сега е момента да си викате късмета. Казваме честито и подаряваме по един ваучер на стойност 30 лева за пазаруване във фирмен магазин на Lucy Fashion на Бисер Стоянов, Нетка Влахова и